Добре дошли, драйвери на дяволите. Днешното видео няма да си говорим за нашите любимци Манчестър Юнайтед, а за техни големи съперници Арсенал и Ливърпул. Моята прогноза за техния матч в FA Cup. Тя ще бъде качена минути или часове преди матча и ще сравним, разбира се, след самия матч. Нека започнем с първата тема. Ще се отрази липсата на Мохамед Салах за Ливърпул. Според мен не, ще го замести по мои скромни мнения Джо Жота и няма да се усети никаква липса. Да, разбира се, Джо Жота не е като Мохамед Салах, но липса сериозно няма да има. Съдейки по предния матч, Арсенал ще се затворят и ще чакат Ливърпул да сбъркат, докато Ливърпул ще са по-бързи отбор с повече разиграване и владение на топката. Според мен този матч ще бъде интересен, но няма да има много голове, честно казано. Аз обаче залагам, че Ливърпул ще сбъркат и някакси, може би през второто време, Арсенал ще наложат преса и Ливърпул ще сбъркат. Но въпросът е дали Ливърпул ще има големи пропуски. Отговор е да, според мен Дарвин Нунес ще играе и то като титуляр. Или да ще заложиш на Коди Гакпо, но по-вероятно да заложат на Дарвин Нунес, според мен. Според мен обаче Ливърпул имат един плюс. Джо Гомес, като гледах последно, Джо Гомес не играе никак лошо и се чувства доста събиран в защита. Ще е доста интересно да го пуснат като равбек. Несъмнено ще се получи доста интересен двубой, ако го пуснат равбек, защото Габриел Мартинели ще опита да го преминава. Знаем, че Габриел Мартинели е един от най-бързите футболисти, доста бърз чак си. Не е един от най-бързите, разбира се, но доста бърз, но сравнение с Букайо Сака. Всъщност, ако е равбек, обърка се, ще е по-скоро срещу Букайо Сака. Мартинели по-скоро ще е от правата страна. Моя грешка. Габриел Жезус, според мен ще бъде заменен и няма да прави бог знае колко този матч. Деклан Райс ще покаже друго лице, заедно с Кай Хаверц. Мартин Одегард ще изиграят трагичен матч. Уилям Салиба и Габриел Магадаеш ще направят отричен двубой. Въпросът е кой ще вари, Рая или Рамсдейл, но по-скоро Рамсдейл, може би. По-скоро Рамсдейл. И няма да направи бог знае колко ключови намеси, но ще има поне 4 спасявания този матч. Но след толкова много заключения, и както виждате, аз не се навеждам на мисълта, че Арсенал ще бият, но след това Шикаго и след това Ливърпул ще им вкарат още едно падение, ще изравнат, но в последните секунди на матча, минути, Арсенал отново ще отбележат и според мен резултат ще е 2-1 за Арсенал. Пишете долу коментарите вие какво мислите с този матч и дали наистина ще позная.